Какво са, хора? Съм Алекс, днес ще ви покажа 10 ми любими карти на FIFA, освен тези на Team of the Year и Меси, Роналдо, такива. На 10-та позиция е Сон. Оранжевата му карта 90 пейс, 87 дрибъл, 89 шут, 80 пасинг и да, нататък виждате. На 9-та позиция е, за мен на 9-та позиция от тези карти е Педро. Добри статсове има и даже може да играе и като ръба, и като десен. Отдясно може да играе навсякъде. Така. На 8 новата карта на Димитри Пае, тази в Мерселие. 87 дрибъл и 87 пасинг. Това е Зобско. Вау, вижте тук, ето. Това и тази карта. Вау. Така, следващото на 7-мо място е Мертенс, синята му карта. 92 пейс и 90 дрибъл. 86 пасинг и 87 шутинг. Много добра карта. На 6-та позиция. Ето го на 6-та позиция. Салах, оранжевата му карта. 91 дрибъл и 96. Обърках се. Извинете, хора. 6-та позиция е Марес, да обърках се. На 5-та е Салах. Много добра карта. 4-ти е много макефи тази карта. Гюндоган. 87. Синя карта. Невероятна. И трето място отново е Димитри Пае, Хелин, картата му много са добри статуите, отново дрибъла и пасинга са най-добрите. И сега последните две карти, които ме кефат най-много. На второ място, любима моя карта е Тио Уолкът. 97 пейс, само като го погледнеш, зуб. И моята любима карта на FIFA 17 Уейн Руни. 88 шутик, 89 физика, 84 дрибъл, 85 пас. Много макефи. Руни ми е един от любимите футболисти. Голям фен съм му. Рекордната му карта за мен ми е много ме кефи просто тази карта. И надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, дайте едно палче нагоре.